Ей, хей! Здравейте, приятели! Надявам се, че ви хващам в добро настроение. Стартирам една нова поредица, която е нещо полезно с Крис. В тази поредица ще ви показвам някакви неща, които са полезни да ги знаете. И като собственици на автомобили, и като хората, които поддържат тези автомобили. Днеска сме с една Шкода Йети. Но без значение дори платформата. Ще си говорим за двойка TDI и 1.6 TDI. Това, което масово се пропуска тук, е, че в по-новите години, в по-новите платформи, масената помпа вече не се задвижва чрез верижно задвижване или чрез зъбни механизми. Това, което са избрали от Volkswagen, е един ето такъв ремък, който задвижва нашата маслена помпа. Този ремък се сменя на интервал от 300 000 км. Проблемът обаче е, че има два производителя. Единият производител е Daico, вторият производител е Continental. Двата производителя произвеждат за Volkswagen тези ремъци. В годините почва да си ги произвежда Volkswagen. Ето този ремък вече е изцяло Volkswagen производство. С първите партиди има значителни проблеми. Това са хиляди, ако не и милиони автомобили, които са произведени, и съответно интервал от 300 000 км понякога се оказва супер много голям във времето, и доста често ремъка се къса, тъй като той вече работи в масло. А знаеме, гумата, когато се кисне в масло, тя неимоверно се износва много повече от верига, зъбна предавка и така нататък. Сигурен съм, че тук всеки един от вас е съгласен с това нещо. И това, което се получава, къса се ремъка, водача на автомобила дори не разбира, че вече масената помпа не дистрибутира налягане в мотора, защото когато мотора работи на тихи обороти, лампата за маслото не светва. И доста често водача тръгва от светофара, повечето пъти знаете как се тръгва от светофар, с доста газ, или пък някой отзад, ако бърза, нещо се случва и просто този ремък вече се скъсал, няма движение, тръгва се с мръсна газ, и това доста често е причина за щупване на моторите. Доста често това е причина за това да приемаме автомобили, които са се щупили в следствие на това нещо. Водача констатира, че лампата за масло, за налягане на масло, почва да свети, но твърде късно. И сега мога да завърта, за да се види горе-долу какво се случва. Тук имаме капак заедно с семеринга на коляновия вал, т.е. частта, която затваря целия колянов вал. Отдолу имаме едно зъбно колело, което дистрибутира движението към нашата маслена помпа. Този ремък е 2015 година, и това, което можем да видим, е как се е нацепил. Автомобила е на реални километри, на реални под 200 000 км, така че още 100 и кусор хиляди км ще му дойдат супер много. Това, което правим ние с ангренажния комплект, задължително добавяме и малкото ремъче, и добавяме процедура по демонтаж на нашия картер, т.е. сменяме и този ремък с... т.е. няма какво да говоря направо, ще покажа какво точно правим. Имаме ангренажен ремък, всичко, което е необходимо за него, двете шпилки, които доста често се пропускат. Имаме обслужващ ремък с FryLife, който също много често се пропуска. Имаме всички крепежи за картера, имаме въпросния семеринг, имаме
болта, който е за колелото на коляновия вал, ремъка и абсолютно всички крепежи. Това сме направили ние като комплект, който сменяме на тези мотори. Защо? Защото представете си, че на около 210 000 км или 200 000 км вие по някакъв начин сменяте ангренаж. И какво се случва? Какво се случва? Само след около 100-120 000 км отново трябва да се разглоби ангренажа, за да се стигне до този ремък и той да бъде заменен точно на интервал. Защото така или иначе един път се плаща за тази процедура и да се плаща втори път, за мен лично аз не виждам смисъл в това нещо. Така че общо взето това, което мога да посъветвам всички собственици на такива автомобили и по-скоро хората, които ги поддържат, ремонтират и така, помежду другото, днеска времето е супер яко. Надявам се, че това ги кара само да се усмихвате. Излезте някъде навън, разходете се, отделете време за самите вас. Интервала е 300 000 км. Помежду другото, днеска откриваме сезона, вече сме по къси ръкави. 300 000 км интервал за смяната при 180 210 000 км интервал за смяна на ангренажно задвижване. Според мен това няма никаква логика за това. Нещо, което правиме е, че сме организирали комплекта по смяна на ангренажно задвижване, т.е. по обслужването му, заедно с малкия ремък. Но дори да не го направите това нещо и да изчакате интервал от 300 000 км, това, което се случва, е, че протича семеринга на коляновия вал, тъй като и там виждаме някакви дефекти, и там виждаме някакви неща, които доста често виждаме като типизирани проблеми, така че общо взето вие си преценете дали може да поемете риска чисто новия ангренажен комплект да е увреден след това от маслото. Така че общо взето планувайте преди да се случили някакви неща, които после се чудите защо така се случи и защо новия ангренажен комплект се потопи в масло и така нататък. Така че общо взето това, което мога да посъветвам, това, което мога да кажа, е всичко това, което съветваме нашите клиенти. Тоест, когато се сменя ангренажен ремък и знаем, че масената помпа се задвижва с ремък, съответно и този ремък се включва в комплекта. Това правят и всички хора, които взимат части от нас, така че общо взето вие си преценете, ако тази схема работи за вас, просто директно я взимайте. В този формат нещо полезно с мен ще говорим точно за такива неща. Полезни практики, които ние правиме, неща, които може директно да си ги взимате и да ги прилагате дали към вашия автомобил, дали към автомобили на вашите клиенти и така нататък. Защо? Защото доста често собствениците на автомобилите просто не знаят какво да изискват, а пък от другата страна колегите, които работят в бранша, доста често се разпръскват в сумати марки и не знаят какви са спецификите за конкретната марка. Така че директно го давам като ноу-хау и директно ще давам още супер много неща като ноу-хау. Знаете, моята идея е постоянно да вдигаме това, което се случва в автомобилния бранш и нивото на услугите да е на все по-високо ниво. Така че надявам се, че съм бил полезен и до нови срещи, приятели, усмихнат и много слънчев ден.